Здравейте, готини хора! Отново сте с екипа на Мисия Кухня. Както виждате, днес ще ви представим завършената кухня на тристайния апартамент, който направихме за нашите клиенти. Самата кухня е доста дълга и голяма, с много видове шкафчета. Разбира се, плотът е на 4 метра цял, не сме го рязали. Вратичките са от висококачествен MDF, последен писък на модата. Разбира се, направили сме и стъклени витринки, за да малко по-разчупена самата кухня. Имаме колона, разбира се, бутилиера, всичко ни е с плавно затваряне и една огромна мивка, с която може спокойно да се ползват нашите клиенти. Сега ще ви представим и нашия клиент, за когото изработихме цялото обзавеждане на апартамента. Заповядайте. Здравейте! Здрасти! Мога да кажа едно голямо браво за кухнята, но добре се получи. Жена ми е много доволна от изпълнението, както и аз. Мисия Кухня е номер 1 за нас. И препоръчвам всеки един да се възползва от услугите на Мисия Кухня. Благодарим ви за доверието. Надявам се да си го ползвате със здраве и дълги години да се радвате на обзавеждането, което сме направили за вас. За още клипчета и изпълнени проекти заповядайте в сайта ни във Facebook и съответно звънкайте. Чао!